съм направила. Наистина. А кафето е просто великолепно. За него след малко си говорим не точно за кафето, а за тази люта чушка, с която е направено това кафе от семейство Родинови, защото ще гостуваме във фермата им за люта чушка. Наистина, убийствено кафето. Препоръчвам, ако хората разберат как се прави, да си направят. Да, точно така. И аз нямам търпение за лютите чушки да чуя, тъй като съм голям почитател. Но сега искам да продължа с една прелюбопитна новина, която ще заинтригува всички наши зрители, които се интересуват от астронавтика и мода. Защото между двете тези дейности аз открих пресечна точка и такава съществува. Добре. Знаете, че НАСА се готви да прати в поле до Луната. Това ще бъде първата пилотирана мисия до Луната след мисията Аполо 17 с 1972 година. През 2025 година мисията Артемис 3 с един екипаж, в който ние сме говорили, ще има и жена за първи път, ще има и тъмнокож. Но какво е интересното? Знаете, че когато се каже астронавт, всеки си представя скафандър. Да. В случая скафандрите няма да бъдат обикновени, с които ще се облече този екипаж, а ще бъдат изработени от престижната модна марка Prada. Не случайно се насочват инженерите от НАСА и въобще специалистите към Prada, защото знаете, че те правят много, освен че правят интересни и иновативни облекла, те имат много голям опит да работят с различни материи. Те правят и ветроходни облекла, т.е. те ще изработят тези скафандри от материя, която ще бъде най-добра за астронавтите в космически условия. И сега съвсем малко да ви кажа една прелюбопитна информация. Всички сте виждали прочутата снимка на Нил Армстронг, който прави първата човешка крачка на Луната. Виждали сте такава снимка? Да. Ако имаме, ще бъде добре да я видим и сега. Тогава вие не можете да допуснете кой е изработил неговия скафандър. Изработила го е компания, която иначе произвежда сутиени. Сутиени. Тя се казва със странното име, Международна латексова компания. И начало на тази компания стои един украински евреин, който се казва Ейбрам Стенъм. Той се включва в конкурс. Има конкурс като обществена поръчка. Кой ще изработи най-хубавия скафандър? И те печелят. А шефа на екипа, който изработва скафандъра, е най-обикновен телевизионен техник, който преди това оправил разваления телевизор на Стенъм и той казал, това е един много талантлив човек и не сбъркал. Този същия Стенъм, между другото, е благодарение на него, имаме първата телевизионна реклама на Бейо и първата телевизионна реклама, в която жена е само по сутиен. Добре, да, чакай, че се замислих сега. Ние сигурни ли сме за здравето на тези астронавти, които се качат горе, следствие на това, че ще го произведе моден бранд костюмите им, а не това, скафандрите и всички останали неща, а няма да ги произведе професионален... Ще минат тестове. Професионална фирма. Може би само дизайна и... Не, само дизайна. Няма да са с гол гръб. Не, аз искам да уточня, че тези специалисти от модната къща ще работят съвместно с специалисти по астронавтика. Те няма просто да направят кройка на скафандър. Дявола слиза в ада в тая жега с техни обувки. Не се качат астронавти с техни. Да, но много интересно. Да се носи такъв костюм е наистина предизвикателство. Много е сложно. Казвам го от опит. Колеги, моля. Ти космонавт ли си? Ти от НАСА ли сте? Мебе, колеги, моля ви се, пусни. Народен театър, НАСА. Какво е това, бе, Даре? Искам да кажа. Поясни. Снимах една реклама преди време. Това е истински костюм от НАСА, който беше докаран от Щатите за една реклама, която снимахме. И трябва да ви кажа, че наистина тежеше, много тежеше. И единственият начин да си... Знаеш как си почивах между кадрите? И бяха довели един огромен щендер, на който костюма имаше две куки. И мен ме закачаха. Е така да вися. Да, защото не можеш ти... А имахме и жесток договор, нали, че не можехме да му направим. Не биваше да се... да не му се случи нещо на костюма. Сега това е костюм, който е излязъл от употреба. С него няма да се лети в космоса. Да. И така нататък. Но все пак е истински действащ костюм на НАСА.
с който снимахме тогава една реклама. Да, разглеждаш, сякаш са ти изрязали лицето и са го залепили там. Не, истинско е. Рекламата не пусна. Истинска рекламата. А Дарек, как ходеше до туалет? Нали ти не пиеше течно си покрай това, че си представям 3 часа. Еми, като е на сцената. Абе, тежко беше, но имаше вариант, в който можех да ходя до туалетна. Наистина, с някъде около 20 минути се събличах, за да отида до туалетната. Значи жена абсурд да го носи този костюм. 20 минути жена да стиска, не съм виждал това. Ако се с измъкването може да долу. Ето го, Дарец. Ето ги, бе. Да. Това е само в на кафе, бе, брат. Че само им казваш веднага какво си прави, веднага те намират и те пускат. Ето. Ти като в... Това е холивудска продукция. Едни други колеги участваха, ако сега им се мернат личицата да се видят и те. Даре, ти не спираш да ни впечатляваш всеки изминал. Да. Да. Нищо не ми е чуждо. Това е Мат Демън, когато е стъпвал по Марс, аз... И беше връщал. Обрал вече ръкотата от картоф. Вече бях обрал ръкотата. Малка стъпка за човечеството, огромна за панела. Огромна за панела. Е, чудесно.